Господин Председател, госпожо Министър, уважаеми колеги! Приветствам Ви във връзка с това, че изпълнихте решението на Народното събрание и представихте решение или процедура за провеждане на избор на инвеститор за изграждането на проекта Белене. Вие нямаше и как да излезете от това решение, което Народното събрание ви представи. Там вие сте точно в тези рамки, които сте ги описали и в процедурата. Прочета ги много внимателно и оставам с убеждението, че все още на вас и на ГЕРБ не ви е ясна крайната цел. И моя въпрос е, вие искате ли да има и да се строи Белене или не искате? Благодаря ви. Благодаря, господин Аталай.